Две села носят имената си от една и съща легенда с два различни прочита. Аз съм Мира и днес ще ви разкажа за едното от тях. Намираме се в красивия парк на село Марино поле. То се намира на 13 км от Петрич, съвсем близо до гръцката граница, в южната част на Санданско-Петричката котловина. От двете му страни минават главен път Е79 и автомагистрала Струма. Западно от селото тече река Струма. Населението към момента е 240 души, като максимум е бил 569 души през 1946 година. Климатът е преходно-средиземноморски, с летен минимум и зимен максимум на валежите. Землището на селото е с площ от 5,5 квадратни километра И в него се отглеждат зеленчуци, лозя, овошки и овце. Почвите са предимно алувиално-наносни. ТКЗС е основано през 1951 година и ликвидирано през 1992. Селото е купно. Има кадастрален, застроителен и регулационен план. По-голямата част от жилищния фонд е обновен. Голяма част от къщите са от типа шаронски къщи, за които говорихме в епизода за село Чучулигово. Селото е електрифицирано и водоснабдено. Част от улиците са асфалтирани. Има редовна автобусна линия, която свързва село Марино поле с град Петрич и близките села. В югозападния край на селото се намира новата гара Марино поле на ЖП линия София-Кулата. Празникът на селото се отбелязва на деня на Свети Илия, 20 юли, с курбан. Нещото, което ни направи впечатление още при влизането ни в селото, беше красивият мини парк, който видяхте в началото на видеото. Той е добре поддържан, има много пейки за отдих и голям детски кът. Големия смесен магазин на селото се намира на главната улица, точно до парка. Според местната легенда, млада девойка с името Мария избягала със своя любим, но била настигната и убита от баща си. Тя била погребана на мястото на днешното село, но по-късно костите й били разнесени от животните по полето. Оттам идва и името на село Марино поле. Край селото са открити останки от антично селище, както и по-късни от средновековието и османския период. За първи път под името Марино поле селото се споменава през 19 век от Васил Кънчов, като изцяло българско с 90 жители. Търгували с памук и сусамово масло в градовете Сяр и Солун. Селото е освободено от османско иго през 1912 година. Между 1913 и 1916 година тук се заселват бежанци от селата Кумли, Сенгелево, Спатово, Кула и Хазнатар. През 1925 година, по време на Петричкия инцидент, селото е окупирано от гръцката армия. Според разказ на един от местните, по тази улица някога е минавала теснолинейка.
Гарата е била някъде в тази област, а близо до нея е било училището, което е открито през 1934 година и закрито през 1971. За съжаление, днес от тях няма помен. По време на Втората световна война тук възниква германско военно гробище. В него са погребани германски войници, загинали на линията Метаксас по време на операция Марита. Гробището в момента се поддържа от Стойчо Дадаров, чието дядо Борис е погребал немските войници през 1941 година. Това беше всичко от днешния епизод на Опознай селото. Ако днешната ни разходка из село Марино поле ви е харесала, не забравяйте да оставите по един палец и да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия за следващите ни виртуални разходки. Благодарим и до скоро!